Йо, готов ли си? Хайде! Това е 10% талант, 20% труд, 15% воля, дето движите напред без звук, 5% слава, 50% болка в път и 100% причина да останеш горе въпреки страха отвътре. Не търсим прожектори, не гоним медали, лостовете са цената, кварталът ни запали. Ръцете в магнези, погледът е прав, всяко повторение доказва кой е истински корав. Кой е той? Мълчи много, говори с дела, докато други само пишат, той гради тела. С мазоли по дланите, с белези по кожата, изкачва се нагоре без да чака помощ от никого. Няма лесен път, няма тайна схема, само хиляди набирания и постоянна дилема. Да спреш или да продължиш, когато всичко те боли, но шампионът се ражда точно в тези тежки дни. 10% труд, 20% талант, 15% воля да останеш наклонен напред, 5% слава, 50% болка в гръд и 100% причина да надминеш всеки свой лимит. Гледай как летят на лоста, фронт леварът е закон, мускул-ъп след мускул-ъп, все едно няма гравитационен контрол. Парковете и площадките, това е нашия дом, славата са кове навън, не зад екрана, не за телефон. Някои питат, струва ли си цялата борба? Когато виждаш прогреса, знаеш отговора веднага. Всеки паднал опит е урок по дисциплина, всяка нова победа е крачка към върха. Когато стане тъмно, а останеш сам навън, пак висиш на лоста, защото знаеш своя път. Не за лайкове, не за чуждо одобрение, а за чувството, че днес си станал по-добър от вчерашния ден. Талант, 20% труд, 15% воля да останеш непроклонен напред, 5% слава, 50% болка и 100% причина да оставиш своето име тук.